Чакай, ние да снимаме. Четвърти клас сега, посрещани са плоди цвети. Четвърти клас сега. Сериозно, отговорно, в труд ще минат дните. Но ще има в тях безспорно място за игрите. Сериозно, отговорно, в труд ще минат дните. Но ще има в тях безспорно място за игрите. Уважаеми колеги, на вас пожелавам неуморно да създавате и пазите най-голямото богатство на нашето училище, а именно нашите възпитаници. Призванието на учителя е да съхрани ентусиазма, вечния стремеж към знанието и да го допълни с мъдрост и опит. Желая ви здраве, духовни сили и упоритост, за да преодолеем заедно трудностите и предизвикателствата на новото време. Нека любовта на нашите ученици бъде най-ценният дар за труда ни. На вас, родители, пожелавам да бъдете по-близо до децата си, за да ги подготвяте заедно с техните учители за предизвикателствата на живота. Честит първи учебен ден и на добър час! Откъде започва училището? От първите трепетни стъпки, когато прекрачваме с вълнение училищния праг. От усмивка на нашата първа учителка. Или от първите ченгелчета и улички, които изписва крехката несигурна ръка на първокласника. От първото приятелство. От играта и веселието. От учението и не само защото. В училище не учим само задачи, уроци и песни, а учим да бъдем добри навън и в къщи. Та всеки трябва да бъде навред достоен за своето време човек. Пърчило пъстрота се сталети,
ти. Често се случва различни неща. Не сега ще пея, а утре крещя. Но дали си мен се учим сега. Сам се усмихва света. Лъчило пъстро смени ела. Вятър вълшебен ни носи сега. Да полетиме, не питай къде, къде ще ни поведе. Не питаме, на къде ще отиваме. Лъчило пъстро със саща лети. Колената ушурени, а лицата усмихнати. Лъчило. Писманче, събирай ново действо с гласа си майчински и строг. Всичко се повтаря по вълшебство и започва първия урок. Желая ви успех на добър час. Училище единство, не забравяйте.